Да, да заканчивате. До конца. И с
Без значения, дали ли лево или ляво или дясно. Дай майка. Дай. Няма звукалско да си гребанат. Без значение, дали, значи той... Нямаш гаранция, дали ще купа. Тогава ще купа. Трябва си и да обереш веднага. Виж тук важно да не си ги три. Далече, далече пърти. Пърти за вече. Мило, мило, мило. Мило, майка. Или ще го видят да спре. Или къси, няма значение. Бего. Майгери, или тука, или го посрещни. Хубаво. Хубаво. Не. Хубаво, това е лошо. Не надо, ето тоже можеш надо, но важно, чтобы убери. Убери. Убирай. Убираешь плохо. Пиш. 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 Карай. Вот, пиш. Чуть-чуть, не чуть-чуть. Няма. Не работает, не работает. Просто потому что получится. Гребаш не! Завърти! Завърти машина! Завърти! Иди! Така! Ос! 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 Няма смисъл да правиш пене. Връщай, връщай. Бързо. Няма смисъл, няма. Завърти я до край. Завърти я. Грида няма този, завърти я. Грида го усетише. До край. До край. Грида... Бързо, иди не до тук. Отки си, мали. Ползвай си! Ползвай си! Дам да ни го удариш! Ти до край! Няма значение, че е бал! Важко да ти е чин удар! До край! Още малко. Добре го пише, ма го спираш тук. Още малко. Няма. Тук го пиш. Вътре. Стей,
Believe me, this I'm more touchy here. Because now I get no space. Because you know, especially to more of the fighters. No, believe me, more touchy here. Because for everything. For everything. Nice. Believe me, this is this thing. A lot of hours. Hours. After 6 months, this training, believe me, is forever. Yeah. You know, this is one of the bigger. It's especially with the. Especially for... Because I fight because have three categories, 70, 80, yeah. Plus 80. Yeah. I fight for the full. I'm small for full. Yeah. In my power is close. Yes. Yeah. It's every... It's especially for... Small fighters, very fighting, it must be close, the for quality, for everything. Yes. This is the, after that is the instinct. After 6 months, believe me, if you're training 20 minutes for. For these 6 months, after that is no problem for. Because. But you also with the sense, yeah, many other, right? Not only, all Kyokushin is 100%. Yeah. Because the you know, the kickboxing in 2006 has low kick and K1. Yeah. Because the old kickboxing is the Kyokushin, the Sosai. Yeah. I'm giving for you history. So, the rule of Kyokushin is the same in the Muay Thai. Immediately after the Kyokushin, go to fight the Muay Thai. Yes. The rule of Kyokushin is the 100% Muay Thai. Yeah. Different stance. Ramu Kaite. So, X is here, not here. Muay Thai is here. Yeah. Kyokushin is here. Yes, true. Yes. The punch is here, is here. My generation after that have three rules. Full contact, essential, the full, everything. Same in Muay Thai. Oh, the sweeps also. Yeah. Same thing, everything. 100%, no, different. But also possible throw. Hip throw, yes. Not grab. Tomorrow I'm here for you, David Cook. I have. Listen, David Cook has three. They have three rules of skills. Full contact, amateur, and shot to come. Okay, rest up. Hey! Thank you very much. Значи ви кажа, не се имете това, но Шихан Божилов, който основа, значи, основата на български кукши, ние играхме това на пълен контакт. От 85-та до 91-та година, от 85-та, всяка седмица бяхме в боксовска зала. Варна в това време беше, имаше двама олимпийски шампиона, Ивайло Паринов, Киркор, 6. Всяка седмица играхме
то на стария бокс. Всяка седмица играе. Тогава бяха и мъжи другите правила. Рукам съвсем, значи няма, значи търсете боя. Значи не се затваряйте. Не се затваряйте. Значи търсете боя. Берете си. На всеки е различен. Един е 2 метра, друг е дребен, като мен е третия. Дама. Значи всеки има различна физиология, различна психика. Значи поберете си, значи поберете си някакъв удар, някакви защити. Има достатъчно е дълбок, има достатъчно удари с ръка, достатъчно удари с ръце, достатъчно защити и си ги. Си ги чистете. С различни противници, в различна среда и търсете боя. И внимайте с химията. Съвет. Значи, внимайте с химията. Значи, химията може всичко да бъде. В момента на световното в Казахстан имаше 5 допинга, като фанати следващи допинг. Ама идите за коне, бяха за коне. Аз съм тук. Знал съм файтер с закон. Аз видих няколко мои бойни приятели в България в нашето време и след това от пред мен просто видях как им се промени физиономията и се промени в химията. Беше откраднал 91 година на щангистите национална отбор в химията. Вот.